Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте, Георги Стаменов, кмет на район Централен. Здравейте, господин Стаменов. Добър ден. Както обикновено питам за разговорка, какво правихте днес? Да кажем, две мероприятия имах публични. Едното в Природонощния музей, съвместно с тях открихме за поредна година фестивала за една зелена планета с участието на много деца, което е изключително радостно, че от една крехка детска възраст, 5-6 годишни, наистина те се учат и милеят за зелената система и за зелената планета, за екологията, респективно за здравето и своето бъдеще. След това имах възможността в професионалната гимназия по електротехника с директорката да открием един център, изключително интересен. Там учениците ни показаха софтуерните разработки, които са направили, като едната беше страшно интересна, поне за мен, с лицево разпознаване. Задава се снимка на човек и съответно след това като се сканира група хора, самия софтуер показва къде е лицето, разпознава телефони, разпознава предмети. Съответно имах още няколко продукта. Било като платформа за продажба на учебници, които са втора употреба, за да могат всеки един възпитаник, който желае, след приключване на 9, 10, 11 клас, учебниците, които са здрави, да може да ги обяви в платформата и друг възпитаник да ги купи, което дава възможност за пестене на средства и за многократно използване на учебниците. Имаше роботика, имаше демонстрация на работа с 3D принтер. Мога да кажа, че това е един от наистина силно развиващи се техникуми и изключително радостно, че нивото на образование в Пловдив, в част от район Централен и в това училище, постоянно нараства. Свързано с съвремието и с всички възможности, които са към днешна дата необходимост, а в бъдещето може би ще бъдат част от ежедневието ни. След което обиколих обекти, които инфраструктурно работим и респективно в района, чисто административната работа, която трябваше да свърша. А какво е станало? Не сте били там, къщата Куцоглодец, говорихме едно време. Кмета е бил там, вие не сте били. Да, доколкото разбрах, община Пловдив са издали разрешение за строеж на това място, на сграда, която ще присъздава в една си част съборената от собствениците автентична сграда. Днес са започнали строителни дейности, като са вкарали някакъв изключително голям байер и камиони, което съответно е недопустимо, тъй като цялата съпътстваща инфраструктура ще бъде унищожена. Доколкото имам информация, намесили са компетентните органи с цел това да се предотврати и съответно всички и да търсят дейности, да се извършат с по-лека техника. Защото това, че е на самия център, съответно има и своите ограничения. Няма как с толкова тежка техника, която трябва да премине през пешеходната част на главната, да се преминава, тъй като огромен риска от потенциален инцидент. Да, тежката техника да иде пред Министерския съвет, да протестират. Тежката техника има място на строителните обекти, където или на магистралите. Където е възможно. Относно
взаимоотношенията между строители, правителство и други, мисля, да че се оправят. Тема, която да е компетенция на един. Аз пък мислих, че вчера днес ще делите парите, нали, одобриха бюджета в понеделник или вие вече сте ги разделили? Ами, тук по-скоро не може да се каже да се делят средства, които са приети с решението за бюджет по предложение на кмета на града, съответно ще бъдат разходвани в районите по основните политики, които и до сега, както аз, така и колегите, сме реализирали. Една голяма част от обектите, които сме обещали и в годините чакат своето реализиране поради чисто финансови причини, в момента взеха да излизат на бял свят. Имах така удоволствието миналата седмица да открием една реновирана зона, която е между Петко де Петков, граф Игнатиев. Там са два паркинга с всички тротуарни настилки, които са около... Знаем. Не знаем за откриването, знаем колко е хубава, защото при две седмици се обади една зрителка и каза, като дойдете да ви поздравя, каза, че и тя оказали натиск, за да стане, и сега била много и всички били много доволни и ва хвалят. Разбира се, преди 3 години имах среща с хората и поеха ясен ангажимент, че първо ще направим проект на тази зона, след което при възможност чисто финансова ще бъде реализиран този проект. Не случайно и ми благодарих за търпението, което имах, защото истината е, че желание за работа, възможности, сработени екипи от гледна точка, архитекти, инженери, всички, които са обвързани с един такъв инвестиционен проект, са налични. Въпрос на средства. И всички ние виждаме, че когато има малко повече средства в районите, резултатите не закъсняват. Ете, какво им трябва на хората? Паркиране, зеленинка? За мен основното, което трябва в нашия район, е един ред. Да е ясно регламентирано къде е паркинг, къде може да се паркира законосъобразно, къде са зелените площи, да се ремонтират тротуарните настилки, за да може съответно... И лето осветление сте сложили, помня. Нали? Да, задължително. Нямаме обект, който да сме направили, който да е останал в тъмнина. Продължаваме с същи темпове. В момента доизграждаме една зона, която е в карето между Тракийски юнак, Копривщица и Марица юг. Там вече реализирахме 3 паркинга. В момента тротоарните настилки ремонтираме, като същевременно работим по още един паркинг с подмяна на тротоарните настилки пред входовете на булевард Копривщица и Свобода. Като идеята е тротоара и на булевард Свобода и юг, южния тротоар, който е в едно критично състояние, е изключително използван, той да бъде ремонтиран, като успоредно към него ще бъде изградена и велоалея, за да може и велосипедистите безпроблемно да се придвижват. В момента временно е спрян този обект поради факта, че чакаме от тези жълтите пътни ивици, които ограничават велоалеята по типов детайл, но до 20 дни ще бъдат произведени и ще се рестартира там работата, като съответно с колегата господин Колев от Западен сме коментирали тази велоалея да продължи и по булевард Свобода от страната на район Западен. Успоредно с това разговаряхме с господин Къчков, който е директор на НКЖИ в Пловдив, прелеза, който все пак е тяхна собственост, да бъде ремонтиран и съответно да бъде изградена и там велоалея, за да може да се направи връзката. Мисля, че в рамките на тази година с една много добра координация между двата района, респективно и между НКЖИ, ще може да направим една връзка, която е по булевард Свобода. Тези дни се заговори за железницата. Тя ще промени ли тези отсечки, които минават през града? Със сигурност ще ги промени.
Този дебат от много години се води. Последната идейна разработка, която беше презентирана в Общински съвет Пловдив от страна на НКЖИ, беше за повдигане на ЖП линията, за да може все пак тази връзка между Филипово и Централна гара да бъде запазена, като там бяха поети ясни ангажименти от тяхна страна да бъдат направени шумоизолации, които да ограничат шума от преминаващи влакове. Доколко е реализуемо е въпрос на време. Чисто като технологии, като строителни технологии, като инженерни познания съм убеден, че е възможно. За целесъобразно смятам, че инвеститора в случая може да си направи този анализ. Лично аз смятам, че тази ЖП линия отдавна не е мястото на това място. Града за последните 100-150 години се е разраснал до толкова, че от една външно за град Пловдив връзка, тя в момента е в централните части. И ако бъде примахната или ако бъде повдигната, това наистина би дало възможност за облекчаване на трафика, тъй като тя пресича едни от основните булеварди, които са това е Пещерско шосе, това е 6 септември, това е Свобода. Надявам се, че в годините напред ще има разумно решение по този казус, което разумно решение да е оптимално от гледна точка жизнена среда на всички живущи в района около ЖП линията, от гледна точка екология, от гледна точка трафик и от гледна точка, разбира се, естетизация на градската среда. Така, тръгва Дондуковата градина след колко години? Дондуковата градина след, бих казал, много години стигна до старт. Ако мога така да се изразя. Още 2016-2017 успяхме да направим проектите, съгласувахме ги по надлежния ред с абсолютно всички институции, след което бе издадено строително разрешение, след което в началото на този мандат стартирахме процедурата за избор на изпълнител, като след две обжалвания на процедурата, съответно Върховен административен съд потвърди решението на комисията за избор на изпълнител и в момента сме в процес, в който се събират необходимите документи за сключване на договор за изпълнението й. В момента активно търся възможности за финансиране на първата градска градина в нашия град, тъй като на приемане на бюджета не бяха отделени средства за този ремонт. Обърнал съм се към държавата с молба за помощ и за финансиране на този обект. Преди около 15-20 дни имах удоволствието, поканих всички пловдивски депутати, без значение тяхната политическа принадлежност, да ги запозная с важните за район Централен обекти. В тези обекти са хуманитарната гимназия, нейната реставрация и консервация. Там също имаме проект одобрен с влязло си в строително разрешение. Дондуковата градина, детска ясла 18, това е до ВИХВП. Там сме направили проект, предвидили сме разширяване на градината на яслата с две нови групи. Основен ремонт отвътре, основен ремонт отвънка с всичките необходими изисквания за енергийна ефективност, соларни панели на покрива, за да се минимизират разходите за енергия, както и ремонт на всички дворни пространства, за да дадем възможност най-мъничките да имат една прекрасна, хармонична среда и на първо място безопасна. Помолил съм за финансиране за ремонти на подлеза на Чифте баня, както и за зоната на улица Младежка, която е в критично състояние. От гледна точка на стилки, от гледна точка пътища и така. На всеки един от депутатите цялата надлежна документация, като строителни решения, проекти,
количествено стойностни сметки, визуализации там, където имам, сме ги предоставили с искрената и тайна надежда от моя страна, че наистина държавата може да помогне и да финансира някои, а защо не и всички от тези проекти. Така, радвам се, че наистина имаше единомислие, че това наистина са важни за района проекти и всеки един от тях спрямо възможностите ще работи за тяхната реализация, за което, ако ми позволите от вашия ефир, да им благодаря за загрижеността към нашия град. Абе, то едно е да си загрижен, друго е да намериш пари. Така е, но това все пак и първата стъпка. Когато човек се запознае с проблематиката, запознае се с нивото на готовност, проектна готовност, смятам, че тук насетне въпрос на много работа и на воля, съответно да се стигне и до финансиране на тези. Сега да се върнем към Дондуковата градина, там щяло да има нови дървесни видове, ама палми няма да слагат. Не. Значи в самия проект има част озеленяване, която част озеленяване се гледа под лупа от експертите на Министерството на културата и на НИНКАНА. Дори в тази част на самия проект първоначално бяхме заложили по-пишно озеленяване и проектът ни беше върнат единия път точно с такъв тип забележки, за да може да бъде редуциран до максимално автентичния си вид. Това, което е предвидено за подновяване като растителност, е във връзка единствено и само с дендрологичните експертизи, които са правени на дърветата, и с факта, че все пак една част от тези дървесни видове трябва да бъдат подновени. Всички сме свидетели в годините назад при силни бури как е имало цели дървета, които са паднали. Това е факт не заради заболяване на самите дървета, а просто от приключване на техния жизнен цикъл. Със сигурност толкова екзотични видове, както вие казахте, няма да има. А и съм убеден, че изключая сферата на шегата, никой трезвомислещ човек, който се занимава с материята, не може и да твърди, че може да сложат вътре палми. Било той и плодни. Нали, аз да допълна... Там наши зрители твърдят, че има една крива, грозна черница, която може да се окаже най-старото дърво в Пловдив, дано да ни отрежа, че е много крива и грозна, но пък сигурно помни... Голямата си част основно се предвижда оформянето, като много малко е на места. Който може да кажем, че доизпълването е в по-голям процент и в крайна сметка общия процент зелени площи след реконструкцията ще е по-голям, отколкото е в момента. Тъй като една част от алеите, които са доказано неизползваеми, но стоят там, ще бъдат примахнати, тъй като по тях реално не преминават хора. Част от проектантски екип се беха постарали в един доста сериозен отрязък от време да проследат трафиците, пешеходните трафици, за да може алейната мрежа да бъде максимално ефективна. Убеден съм, че... А ще има ли, освен пейки, ще има ли нещо, сцени, детски кътове? Предвидено е да има две детски площадки, тъй като и в целия район това е най-близкият парк, който може да обгрижва и обслужва най-малките. Сцена не е предвидено, като местото на двете детски площадки е от към улица Бетовен, където едната вече няма, тъй като беше много опасна, другата е в критично състояние и в момента. Ако успеем да стартираме ремонтните дейности в рамките на тази година, съответно и тя ще бъде примахната.
Да, помислено е за най-малките, а за по-големите фокуса, нали, ще бъде водното огледало, което да се направи. А тези родители, които искат да заведат децата си, има ли къде да паркират, защото са се обаждали зрители, че всичко наоколо било окупирано от коли на ИВН или не знам си какво, каква площа. А едно време при комунизъм имало заповед не повече от 2 служебни коли. Другите в гараж. Реалности между строя до 89-та и сега са много големи. Все пак в регулирания пазар на мототехника е било много лесно да се знае, че в следващата година в град Пловдив ще влезат не повече от 1000 жигулита, 300 москвича и една брой застави. Сега при свободен либерализиран пазар всички виждаме и сме свидетели как ежегодно се регистрират над 12 000 автомобила в КАТ Пловдив. Половината от тези автомобили да остават в нашия град. Може да си направим сметката каква площ ежегодно се взема от автомобили. Които автомобили? Те са по улиците. Тук всеки шофьор, всеки гражданин, всеки човек може сам за себе си да вземе решението дали в неговото семейство да има един автомобил, дали да има два автомобила, дали има три автомобила. Защото реално погледнато и задръстванията, и трафика... А може и с тротинетки да... Може, виждаме младите хора, когато е хубаво времето, как активно и с тротинетки се придвиждат, и с велосипеди. Веломрежата в Пловдив е сравнително добре развита. Иска още много, но се работи в тази посока. Алтернативните методи на придвижване са на лице. Тук вече е въпрос на личностно усещане. Радостното случай, забелязваме все повече електрически автомобили, които се движат в Пловдив. Пред ИВН, пред район Централен, има зарядна станция, която ни дава така възможност за един анализ на електрическите автомобили поне в района около тези две учреждения и се вижда, че от година на година те стават все повече, което е екология. Само по себе си и то, ако не е друго, поне местна екология в самия район. Тенденциите, световните, а и местните са ясни, че градът трябва да бъде за хората. Разширяването на пешеходните площи е една трайна политика, която в годините в Пловдив се развива. Благоустрояването на зелените зони също мога да кажа, че е трайна политика, която наистина дава възможност човек, когато иска да отиде в парк, той да отиде. Не случайно винаги си говорим за хълмовете, не случайно винаги си говорим за река Марица, защото това са емблемите на Пловдив. Това е герба на Пловдив. И това са местата, които наистина са паркови зони, които иска немалко работа, за да бъдат социализирани, за да бъдат наистина спокойни, обезопасени. И интереса от всеки един от нас няма да закъсне. Виждаме го на Хълм Бунаджика, затова и активно работим. Там какво ново? Около чешмата нещо? Нимфеума. Се стартира да се реставрира. Тук искам да благодаря на бизнеса за Пловдив, които проявиха желание и казах, че ще поемат 100% финансовата тежест, а и работата по възстановяването на самия Нимфеум. Легендата казва, че оттам е бликала вода и който е пил вода винаги се е връщал или остал в Пловдив. Изключително забележителност. Вярвам, че в най-скоро време, след стабилизиране на времето, ще се започне така с по-активната работа, за да може да бъдат подменени части от колоните, от носещите колони, които
от годините, от природните влияния, от тежестта на самата конструкция са компрометирани. Да се разкопае в дъното на нимфеома, да видим дали ще излезе езерото, поне на повечето нимфеоми, които има в света, там където се излива водата, е имал някакъв вид езеро. Това нещо все още не е разкрито. Но пак казвам, при настъпване на по-стабилно и топло време ще се започне и с тази работа, за да може да бъде основно възстановен, архитектурно осветен и да е поредното кътче, с което... Здравейте! Здравейте! Обаждам ви се във връзка с присъствието на Георги Станков. Има един проблем, който е много важен. Моля ви, отбележете го. Слушате ли ме? Да, разбира се. Да. Това се намира точно в основите на училището горе на улица Митрополит Панарет. А ако минете сега да видите какво нещо има на тротуара, каква локва от вода и децата оттам минават, оттам се качват, оттам се връщат с училище. Това е просто наказание. Моля ви, накарайте някой или вие минете го вижте с очите си, но това не е издържливост. Добре, локва на Митрополит Панарет. На Митрополит. Те погледна от тук, като тръгна, още ще мина. Видях, че вънка започна да вали, за да може да бъде огледано и съответно да се ремонтира. Истината е, че голяма част от тротуарите в района са изключително стари, преживяли много в годините на прехода и амбицията на шофьорите да се качат максимално с автомобилите се върху колите, което радостно е, че към днешна дата вече е много по-рядко. Имат нужда от ремонт. Ежегодно ремонтираме хиляди квадрати тротуарни настилки, но и самата мрежа е огромна. Това, което дамата каза, ще го проверим, съответно ще възложим да може да бъде ремонтиран. Здравейте! Ало? Да. Здравейте! Ами, моите почитания към кмета. Здравейте! Сега, господин кмете. Да. Лампите, които сте сложили, LED лампите на улица Младежка, е живо наказание. Ма това няма никакво осветление, бе, хора, от вътрешната страна, където са входовете на живущите. Тук за Младежка 34 или... Старите си бяха много по-добри. На кой номер Младежка сте? От вътрешната страна на Младежка, там където са всички блокове на живущите. На кой адрес? На кой номер точно? Ами как на кой номер? На всичките. На 32, на 34, 34. На 36, на 38, добре. На 40. Добре. Какъв е проблем? Проблема е следния. Това енергоспестяващо осветление е по една програма, норвежката програма, която община Пловдив успя да спечели и реализира в по-голямата част от район Централен. Самото LED осветление е наистина много енергоекономично. От старите осветители, които са мисля около 50 вата, новите осветители са около 12 вата. Проблема обаче се оказа, че така заложените осветители, те светят едностранно на 180 градуса, а не както старите топки, които обхващат 360 градусово осветление. В случая с този адрес Младежка 32-34 ми е познат, защото и хората дойдоха до кместо. Съответно им обяснихме, че в момента няма как ние да работим преди да приключи програмата. Но след като приключат отчитат тази програма, там където е необходимо, съответно ще сложат двойни рогатки, като се добави още една лампа към входовете, за да може да бъдат осветени такива участъци. Няколко са проблемните места и по свобода го има този проблем, особено когато самите улични стълбове са сложени, са поставени така, че са по-далече от жилищните сгради.
тогава, когато се насочи лампата да освети улицата, автоматично, като е с едностранно осветяване, тротуара остава за да тъмнее. Бяха направени някои срещи с фирмата изпълнител на проекта, с колегите от голяма община като водещи по този проект, съответно с колегите от ОКТ, наше представителство от район Централен, като институция, в която първо постъпват сигналите. Съответно, като решение, това бе взето, след като се приключи отчете програмата, което предполагам, че тук до месец ще се случи, там където има такъв тип зони, да може да се сложи двойна рогатка, която съответно ще даде вече възможност за осветяване на 360 градуса да го няма проблема с леко по-тъмните входове. Иначе за улица Младежка в началото на месеца възложих от район Централен, сменихме високото осветление по самата улица Младежка. Смятам, че там специално успяхме от колелото до областна администрация да осветим доста добре. Но от страна пестене на енергия, общината не може да си позволи да чака и затова и предприема тези действия, защото месечни сметки от рода на 500-600 хиляди са буквално убийствени, тъй като на годишна база говорим за едни суми, които са по 5, 6, 7 милиона само за енергия, за осветяване на улици, които средства в крайна сметка излизат от джоба на всеки един от нас като данъкоплатец. Но пак казвам, има техническо решение, въпрос на време е да се реализира. Може би хората, които идваха от тези адреси, не са изкоментирали с дамата какво е последвало като процедура, но радвам се, че се обади да има възможност да обясна. Като съм думал деви за Нинка на тук в тютюневите складове. Това знам, че е към голяма община, но сигурно сте в течение. Отпуши се май нещо след толкова години. Ами в момента по един от складовете вече има издадено строително разрешение. По този, който е на Иван Вазов, Кодогул склада. Другият обект, който се работи на ъгъла на Аксенти и Велишки с Иван Вазов. Там, доколкото съм запознат, след една не кратка съдебна сага, съда е присъдил в полза на собственици на склада, потвърдил е техните, общо казано, книжа и съответно и те имат документи, са стартирали дейности по така одобрените строителни книжа. Има раздвижване. Надявам се, че в следващите години, нали, това ще увлече и другите собственици, те самите, поне в разговори, които съм провеждал лично с тях, всеки един има желание имоти, които разполага, да ги реновира, за да може да бъдат в експлоатация, като съответно функцията им ще бъде променена, или ще бъде обществена, или ще бъде жилищна, защото няма как да бъдат функция складове за тютюн или за производство на тютюневи изделия. Здравейте! Ало! Да! Здравей! Ало! Да, слушаме! Сега, искам да попитам господин кмета. Да. Защо на Леонардо да Винчи да поставят знаци не там, където е необходимо, без причина? Пътни знаци. Това е то. Второ, когато правихте синя зона на Иван Вазов, искахте ли разрешение от живущите по Иван Вазов, от всички живущи, за да се направи Иван Вазов синя зона? Защо Леонардо да Винчи не може да бъде синя зона? Тогава ще се реши проблема на живущите с паркирането. Добре. В случая аз не мога да отговоря на този въпрос. По-скоро дамата трябва да го зададе на господин Чонов, заместник кмета в голяма община по транспорт, който и
пряко отговаря за паркиране и репатриране, съответно за режимите като знаково стопанство, като пътни знаци и за, и за сините зони. А какви знаци са монтирани, вярвайте, буквално Наската районна администрация дори не на уведомяват за тези си действия. А относно синята зона, пак той може да даде отговор. Съответно с негова санкция, ако има такъв тип визия за Леонардо да Винчи и такова желание на живущите, тя може да бъде направена след санкция на Общински съвет. Като тук, ако така си позволя да коментираме, че за да може да е синя зона и тя да е двустранна, както в момента се паркира по Леонардо да Винчи, самото улично пътно трябва да е някъде около 8 метра широко. Което ще рече, че е невъзможно да има синя зона с двустранно паркиране. Ако стане Леонардо да Винчи синя зона, то паркирането ще остане само от дясната страна, посока на движението, което ще ограничи наполовина местата за паркиране. Това е една вметка, просто така да имате информация. Но пак казвам, относно синя зона и режимите на спиране паркирани не са в компетенциите на районната администрация и в случай няма как да ви отговоря и да ви дам отговор, който наистина да бъде коректен. Като дойде господин Чонов някой ден, връщам се към Дондуковата градина, съседих нещо, в една медия мисля започнам там някакъв дебат, щял да има ограда, верно ли? Да, по одобрените проекти е предвидено да има ограда от ковано желязо, която съответно с врати на всички подходи, която съответно да даде възможност в малките часове на денонощието. След 11, 12, 1, вече тук е решение на администрацията, самата градина да бъде затварена. Това е предвидено, е дадено като възможност, съответно съгласувано по надлежния ред с НИНКАНА, с цел безопасност в самия парк. Всички ние сме свидетели, че в малките часове на денонощието обикновено се случват всички вандалски прояви. Обикновено тези паркове придобиват един друг характер. В годините сме се нагледали на палежи, на чупене, за съжаление на хора, които водят един скитски начин на живот, които използват парковете за местодомуване, което не мисля, че е приятно. И след всеки един такъв акт, всички разходи по ремонт и поддръжка пак се пишат на Пловдивския данъкоплатец. Гледна точка, минимизирайки на възможностите за тези щети по този парк, сме я предвидили тази възможност. В голяма част от Европа, вече съм имал и възможност да посещавам, насякъде има такъв регулативен режим. Парковите са абсолютно свободни за посещение от всеки един, но с часово време. В 12 часа вечерта се затварят, сутринта в 6 се отварят. Съответно сме водили разговори с колеги, които се грижат за такъв тип паркови зони. И мнението е едно, че опазването на общинското имущество наистина е важно, защото в противен случай поражда огромни разходи за поддръжка. Не знам дали знаете, цар Симеоновата градина е имала ограда 20-те години, но тя не е била така толкова заради вандалски прояви, колкото прасетата и говедата на махалата са влизали през нощта. Тя е била и с друг характер градина, по-скоро като мострена такава, а не като... Не, аз говоря за 20-те години. Ага.
не е, тогава, когато е била Мострина, мисля, че е нямало ограда. Сложена е точно заради прасета, може би и за други работи, да. Но пък след това е наделяло мнението, не знам. Но наистина аз съм виждал в Санкт-Петербург, съм виждал в Брюксел с огради. А между другото има един много голям такъв проблем с оградените. Да не се заключи някой. Това нещо има начини за... Има. Аз съм при 5 години наводиха там в Тунис да разглеждаме Картаген. Той един голям парк има и се омъкнахме вътре. Не знаем, че има работно време и тръгваме да излизаме. Къпала вратата, обикаляхме, викахме да... Ма той е по-голям от... Тук говорим за друго. Така. Няма зрител. Сега за там за складовете, а този на Охрид 8 още си остава. Няма за него разрешение. Ами за него... Полуразрушение или за има? За него... Не, няма. Там няма и входирана документация за съгласуване нито в Никана, нито в община Пловдив. Там е интересен казус в зона, която е защитена зона, но доколкото разбрах, самия склад като такъв няма статут. Тук е въпрос наистина на много работа от страна и на собствениците, и на колегите от Нинкана и на администрацията. Наистина се постигне един консенсус как може да бъде възстановен, укрепен, съответно с променена функционалност този склад, за да може да заживее нов живот. Така, форум Север, то пак е към голямата община, но е гордо за район Централен, нали? Да, то е част от целия археологически ансамбъл. Първо форум Запад бе довършен с ремонта на площада, сега форум Север, в момента с господин Панов, заместник кмет по култура, който е възложител на проектирането за форум Юг Исток. Работим активно. Днеска имаше среща в София в Нинкана с архитект Петров, тъй като коригирания проект, който е на форума Юг-Исток, трябваше да се разгледа и съответно да се входира за одобрение с идеята в рамките на тази календарна година да се съгласува проекта, да се издаде строително разрешение и да се стартира процедура за избор на изпълнител. Но форум Север е изключително важен от гледна точка самата обвързаност с другите архитектурни паметници. Така е социализиран и така са направени подходите, той да има връзка с Одиона, съответно да има пешеходен достъп с голяма базилика, а от което и с малка базилика, което вече дава възможност за за едни турове, туристически турове, които са, като се тръгне по маршрут, да може туристите да се запознаят с античната история на нашия град. Здравейте! Ало! Ало! Да! Евгений? Да! Ти малко се обадих и ти бързо да ме прекъснеш. Значи, когато се обада Шисковци, Мисковци... Добре ли? Искам да питам кмета. Непрекъснато говори, че тия тротуари оправили, уния тротуари оправили. Тръгнете по цар Борис, тръгнете по Иван Вазов. Тротуарите са в окаяно състояние. А от преди 2 години имах този разговор с кмета. Имаше той в интернет страница, в която питаше хората какво искат и от какво са недоволни. До ден днешен всичко си е и по-зле. Добре, свърши. Значи за Иван Вазов всички тротуари плюс поважни настилки са част от проекта, който се стартира да се разработва от страна на община Пловдив за реновация на цялата улица. Там, както знаете, архитект Хрянов направи една прекрасна презентация на библиотеката за възможности на Иван Вазов от Аксентий Велишки до главната да стане чисто пешеходна,
Като в тези проектни разработки, съответно всички тротуарни настилки са включени. Специално за цар Борис обидител, знаем го проблема в участъка от Капитан Райчо до Стошна гара. Поради нарастване на кореновата система на дърветата са повдигнали тротуара. Всяка година изразявам желанието си за в бюджета целево да бъдат заложени средства за реализиране на велоалеи и подновяване на тези тротуарни настилки, но за съжаление на този етап те просто не са заложени. А един такъв обем работа, който трябва да бъде възложен, е доста финансово емък и съответно на ниво район, на ниво районно кметство няма как да си го позволим. Права е дамата и затова казвам, че изключително важно е да се обръща повече внимание на този тип казуси. В предни години на управлението на град Пловдив ежегодно се заделяха по около 2 милиона само за тротуарни паважни настилки, калдарамини и подобни. Последните две години истината е, че тези средства не са заделени от страна на община Пловдив и съответно всички ние сме свидетели на това забавяне. Пак казвам, при наличната финансова възможност може да се ремонтират, но това е от по силите и възможностите на община Пловдив. Връщам се към форума. Така просто съм мислил през годините, но сега намерих информация, че са намерени статуи или остатъци от статуи на римски императори. И като се изключи един период, когато Райна Петрова беше. Така свързвам с този период. Имаше някакви програми за римското наследство. Имам чувство, че малко го загърбих. Какво би станало, ако някъде алея на императорите? Те ще се изтрепат туристите с статуи да се снимат и селфите. Тук на римския стадион 4 императори са седяли на седалките. Това са такива периодите история, де много малко хора ги знаят. Това са възможности. Това са възможности. В момента фокусът е по-скоро на експонация на това, което го имаме. Наистина да покажем, че Пловдив е древен и вечен. А след него ще последват всички тези възможности, както и вие. Сега източната порта ли е наред? Наред е и източната порта, наред е и НБТП, наред е и пак казвам форум Исток, Юг, за да може да имаме основата. Когато я има основата, тогава винаги е възможно да се надгражда над нея, за да се създават и възможности, когато един турист посети нашия град, да има за какво след години да се върне и да види нещо ново. Но ако логиката е такава, че фокусът трябва да бъде върху основното. Не е изключено в годините напред, зад малка базилика е датирано, че отдолу минава крепостната стена. Във времето, в момента, там е поляна. Да има археология, съответно да се откри, за да може и двора на базиликата да се разшири и тя да влезе към този археологически паметник. Много възможности има, но истината е, че чисто финансово не стигат силите на община Пловдив. Да ги е, нали, рекорден бюджет и пани стига. То колкото повече, пани стига, нали? Към бюджета аз имам малко по-различен прочит, но бих си го оставил за себе си. Добре, времето ни горе-долу привършва. Нещо да сме забравили, което може би ще е интересно за зрителите. А чакайте един зрител първо, докато мислите ви. Ало! Последен зрител. Ало, здравейте. Здравейте, намалете. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. На нашия кмет. Здравейте. Бих искал да питам на градинката, която е зад лука
бензиностанцията на Петкова, Петкова, кое знаете, ако се сещаш си където е този парк, като минаваш преди... Родопи, преди, улица преди, Родопи. 5-6 дена минах оттам. Честно да ви кажа, беше много, как да кажа, много паднали дървета имаше. Тъй като аз се занимавам с оземеняване и поддръжка, ви направих впечатление. Другото да питам за блок Ябълка. Ако го знаете, има една детска, площадка, дали би имало някаква възможност да се поуправи, да се смени пясъка, да се поуправят детските люки. Добре. Да помогна господин, само да пусне един сигнал, било и на мейла на район централен за блока, за който каза, тъй като без адрес не мога да се ориентирам. Ако има проблем с детската площадка, ще разговаряме с колегите от градини и паркове, които им е вменено да ги поддържат. Ще направим всичко възможно да я направим. От гледна точка парка, за който казва, това е на улица Родопи. За съжаление, целият парк в далечното минало е разделено на УПИ-та. И е в една странна съсобственост. Община Пловдив от години се опитва по съдебен ред да я прекрати тази съсобственост, за да може да си изкупи земята и съответно там наистина се обособи парк. Поради тази причина в годините нямахме възможност да монтираме детски съоръжения, защото всяка една детска площадка, която се изгражда, се прави със строително разрешение, а без волята на всички собственици няма как то да бъде издадено. Надявам се в времето напред общината наистина да се умее да спечели делата, да си изкупи земята, защото този парк е основен в целия район. Никъде в близост няма друга такава свободна зелена площ, а интензивността на строителството в последните години е огромна там и кварталът е изключително пренаселен. Със собственост, с частни собствености? С частни собствености. А и няма ли опасност да започнат да строят те на своите? На този етап не, защото те са в съсобственост. Те са съсобственост. Затова още от миналия мандат господин Тотев се беше разпоредил да стартират дела, да се приключи тази съсобственост, общината да си изкупи всички дялове техни, за да може да се комасира като един голям терен. Това, което успяхме съответно за този парк да направим е в новия общоустройствен план да го подадем като озеленяване. Без значение какъв ще е изхода от делата, да знаем, че там тази земя ще е за озеленяване и за нищо друго. Добре, благодаря ви. Жив, здрав, повече зеленина. И за типета нищо не говорихме, ма ние предишните пъти говорихме. Довиждане!